веки веков. Амин. Христос воскресе из смерти, смертью сме поправ, Иисус всему гробе всего даровав. Господа, Ты помолим, Господи, помилуй, яко святости Божий наш Тебе славу ссылаем, Отцу истину и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Бонны мирно всечки, рук имен Ваше, Ты помилуй, Боже, по голямата милост, сердце чисто съдай мене, Боже, прави духом и вътрет мене, премъдрост. Из посланието на Святия апостол Павел до Галатяни, чтение волнем, братя, плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против такива няма закон, но ние пък са Христови, раззнали са плътта си с страстите и похотите. Ако живеем духом, по дух сме длъжни да постъпваме, да не бъдем пустославни, един други да се не дразним, един други му да се не завиждаме. Брати и сестри, да падне човек в някой прегрешение. Вие духовните поправите такъв дух на кротост, като се пазите да не би и вие да бъдете изкушени. Понасяйте един други мотивотите и така изпълнявайте закон на Христос. Алилуя, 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 премудрост проси, услышим Святаго Евангелие, мир сте. От Иоанна Святаго Евангелие все ние да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а от Иерусалим при общи порта се намира капана, по еврейски наричана Ветезда, която има 5 притвора, всяк лежеше голямо множество, болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време се заче капалнята и раздвижваше водата, и който преобличаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налекнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Мир, Господа, се помолим за мира свише и за спасение на нашите души. Господу, да се помолим за този град, за всеки град, село и страна. И уния, които свяже с тях, Господа, се помолим за добротворен въздух, за изобилие на земните плодове в мирни времена. Господа, се помолим за уния, които плават като върху ледове, страдат, които в плени за спасението им. Господа, се помолим за да се усети тая вода чрез силата, действието и свечението на Святия Дух. Господа, се помолим за да слезе върху тая вода очистително действие на свръхестествената Троица. Господа, се помолим за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово. Господа, се помолим за да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила. Господа, се помолим за всички, които търсят от Бога помощ и защита. Господа, се помолим за да се избавим от всяка скръб, някъде и нужда. Господа, се помолим защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат, като се спомним с всички светии. Пресветата, преблагословена, славна Владица наша Богородица и Преснодева Мария, нека се ни себе си един други го изцелите живот на Христа Бога да отдадем, защото на Тебе подва всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Спаси, Господи, благочести, христолюбив български народ, и го запази под Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, помилуй Високопреосвящения наш митрополит Неофит и всички православни епископи и свещеници, които верно преподават Словото на Твоята истина. Спаси, Господи, помилуй православните християни, които стоят тук и се молят. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в този град, даруем душевно и телесно здраве. И към това християнско общество, слушащи на Тебе, бъде във всичко милостив. Помени, Господи, тези, които ни мразят, тези, които ни обичат, погорщите наши братя, уния, които са тук и които по уважителна причина отсъстват. Помени, Господи, братята ни, които са в плени скърби, помилуй тях и нас. По великата си милост, избавих и от всяка неволя. Защото Ти си изворът на изцелението, Христе Боже наши, за това слава Ти отправяме. Безначалница от Отец Пресветия благ и че отворящи за сега винаги во веки веков. Амин. Мир на всички да преклоним главите си пред Господа, удостойни владико, чрез пречащаването с тая вода, да Те изпълним Твоето освещение да бъде то за нас. Господи, за здраве на душата и тялото,
Защото Ти си нашето освещение и на Те въздаваме слава, чест, поклонение с безначалния Отец и с пресветия благ и животворящия Дух сега винаги во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое съхраняя Христом Твоим жителство. Господи, да се помолим, Господи, помилуй. Господи, който всичко се направи с думата си и се заповяда на земята, да произрастя многоразлични плодове за наша наслада и храна, който трите отрасли в Даниила трайните семена, когато са били във Вавилон, се показват после от уния, които били правени с изкуствени ястия, сам ще върви царю. Благослови ти и ястия и ги умножи в този дом и усети верните, които ще вкусат от тях, защото те се предложиха на Твоите ръки и Сурница, и Волна, Антония за тяхно телесно здраве, душевно спасение и благополучно преуспяване на живеещите, пребъдащи благочестивата вяра и те бъди Божие изпълни всички молби на тия, които извършат този спомен, нека да им бъде за спасение, здраве, наслаждение с Твоите вечни блага, заради молитвите на Пречиста Владица наша Богородица и Преснодева Мария, на свети великомъчени Георги, чиято памет ще спомни днес и на всички Твои свети, защото Ти си, който благославиш и очищава всичко, Христе Боже наш. И след това прославяме Тебе с безначалния Отец с Пресветия благ и се отворящо и до сега винаги во веки веков. Амин. Господи Исусе Христе, който благословил свет хляба и съносител светлия души, само усетил за хляб и това вино, чрез силата на Светия Твой Дух и ги умножи в този дом и усети верните, които пускат от тях, защото си святия всяко и во веки веков. Амин. Богородице Дево, радуйте, благодатна Мария, Господ е с Тебе. Благословена си Ти между жените, благословен плодът на Твоето утроба, защото се родила Спасителя на нашите души, богатите обедняха и обладняха, а тие, които търсят Господа, няма да се лишат от никое благо. Господа, се помолим, благословението на Господа, Неговата милост да дойде върху всички вас, чрез благодатта и човеколюбието му сега всяко и во веки веков. Амин. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Господа, помолим се, погледни, Господи Исусе Христе, към Ти и аз Те отнесо и ги освети, както се осветил Овен, който Ти доведе верният Авраам и агнето, което Авел Ти принесе за всеплодие, така както те са се удостоили да се насладят от онова, което от Тебе е благословено осветено те, ние да се насладим на Твоите блага, защото Ти си истинската храна и подателят на благата и затова не Те въздаваме. Славата на Отца и Сина и Светия Дух сега винаги во веки веков. Амин. Помилуй ни, Боже, по голямата си милост, молим се, че ни помилуй, Отче, молим за милост, живот, мир, здраве, спасение и добро преуспяване на Божиите раби Иво, Сурница, Ивона, Антония, защото